Здравейте, приятели! Ние, като екип на Студио Бебчо, искаме да ви представим една продукция от рождения ден на Елиф. Благодарим ви, че избрахте нас! Бебчо предлага за вас видео за снимане с кран и фото, MP3 звук дрон, по желание на клиента от 1 до 3 камери. Също така те предлагат за вас фойерверки различни модели и всякакви видове декорации и тахтове за всеки един повод с богата цветова гама. Камера и фотография. Както са помислили за големите, така и за малките, като Микки Маус, Мини Маус, Пав Петрол, Хело Кити, Киндер Сюрприз.
Студио Бепчо. Телефон 0157-785-69386. We'll be right back.
продължаваме специално Айди Селена Яка оригинално. Айде!